Случва се имането. Се случва да как нищо мене. Той е по-пара. Хареса имаш ли? Ама са някакви клипчета такива за сукане. Ти седиш и си викаш, сега ще снима и чакаш. Той само някакви клипове, каканижи. Каканежа, Нежа каканежа. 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 Искат да направят едно слепение. Дали снимай себе си малко. Май милост. Обърни се. Аз не искам да ме снимаш повече. Как с чешленцето, бе? Какъв ти си зависи сяда за киселинки. Не, трябваше да кажеш, Рей, глупав ли си? Глупав ли си? Рей, глупав ли си? В играта? В играта, вярно, трябва да си в играта. И да каза с фотоапарата като египтяните. Ти снимаш ли? Не. Прави си. То не отговаряш. Защото е в своя собствен филм, на който Ще го пусна, това ще го пусна да го слушаш. Това беше... Наред, не. Това въпрос ли беше? На големи маймуни са направили въобще супер зле. Супер зле. Какво е изречението? Нежа кака нежа е. Рей, много добро саундче нещо. Кой е това? Ами... Доволно е. Аз преснимаш. Jimmy Snuka, flying from the top. Don't wanna be the I wanna get close. I've been down too low. I gotta make some dough and make it low. Don't you know what's up down? I've been waiting too long, been down too long. It's my time, yo. It's my time, yo. It's my time, yo. I gotta get go. Горен маршировка. Маршировка стрелява подготовка. Като гледам как забягат стрели по диваните направо. Бяга козирували от всякъде. Мамията! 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 Сега ще издадеш обектива, бе. То посвети постоянно. Ей, беглец! Беглец! Това е светец. Светец беглец. Ама ти не светиш ли, бе? Я вземи пи нещо. Аз пия постоянно, ей, момил. Той е насочил срещу мене снайпера. Вярно ли? Вярно ли? Вярно ли така се активира това нещо? Гледай го това, бе. Той е постоянен фенер, разбираш? Постоянен фенер. Това е постоянен фенер. Това беше въпрос. Даже не беше въпрос. Това беше пак от другите изречения. Ето не мога да се сетим кои какъв си Ще чуем изречение и играем, да се разбереме. Това беше от същия тип изречения. Извинявай.
Ей, тебе ще те заснема най-много, да знаеш. Край с него. Главен герой. Главен герой. И те подобни. С такива изречения не играем вече. Какво преживеш, ме, Бизано? Какво преживеш, ме? Така на празна ясла. Ай! Жик так. Какво викаш? Ще си опашката. Ей! Много романтично. Много романтична безянска история. Ой, той си свети нещо. Ти си към светците. Да, чакай, аз ще снимам. Гледам към него. Летучи мъж. Аз ще снимам, бре. Слышиш? За да не Хъбич, Хъбич, те слышиш, Хъбич? Заяц, да ми я слышит. Ну, заяц, ну, повече. Моите го, Ну, обеща. Не пашалот. Ну, зоопарк. Рейка, стали да снимаш. Това пак е подбудително, не знам си какви изречения. Ало, пантерата! Пантерата! Ало, папарака. Рей, престани да Пантерата! Да Пантерата! Папарака. Ще те е ръпарака. Папарачо. Рачо, папа. само се прави. Рейчо, папа, рейчо. Ай, цигулките. Правиш? Цегулките. Ей. Ай! Разкрихане. Вече ни осветиха от всякъде, вече мога да се чувстваме. Вече съм като Алексей Петров на трактора. Про! Raymond. What's up, man? Сега ще видиш след малко. Кога